Вие сте с Hotspot, как се казваш? Тодор се казвам. Тодор е дошъл да поздрави цялата компания, това е компанията, това е част от компанията ли? И него, така. Тодор, с коя песен ще ги поздравиш? На Тайга, Rock City. И какво ще им пожелаеш? Живи, здрави, всичко най-хубаво желая на всички, много успехи в личен, персонален план и така нататък. И сега така весели, нали? Е, разбира се. Това е най-яката компания. Много ясно. Значи, не знам дали разбрах правилно, обаче това момиче май ти е гадже. Не, не на мен. Не на теб, а на кого? Негово гадже ли? Неговото гадже. Исках да те питам нещо добре. Ами, ти имаш и гадже? Нямам. Нямаш. Ами ще си намериш, така, яка компания. Разбира се. Намираш си гадже и компанията я зарязваш.